Здравейте, казвам се Илия Идакиев и съм Google Developer Expert. Освен това съм съосновател на една малка софтуерна фирма, в която се занимаваме с разработване на JavaScript базирани приложения. Днес съм тук, за да ви покана в курса по Vue.js в софтуерния университет. Някои от основните теми, които ще разгледаме, са интерполация и bindings, работа с директиви и обработване на събития, работа с компоненти, форми и валидации, HTTP миксини и филтри и менажиране на състоянието и съответно работа с Single Page Application Router. Курсът е подходящ за хора, които имат солидни умения по JavaScript, имат добър опит в работата с HTML и CSS. Ако се чувствате комфортно с тези изисквания и искате да надградите вашите умения, очаквам ви в курса по Vue.js.